Това е една снимка на българска мюсюлманка Емине от Менгишево, защото репресираните не са само християни, не са само атеисти, а са и български мюсюлмани. Тази жена е отнет социалния патронаж отново от ДПС, защото по някакъв начин е гласувала различно в района, това община Върбица, гласувала е различно от общо установения ред, който ДПС са установили с терор. Това, което се случи днес, че българските мюсюлмани този път позволиха не да им отнемат имената, не да им отнемат вярата, а да отнемат душите им, техните и на техните деца. ДПС се превърна от една партия за защита на онеправданите в основен агресор заедно с ГЕРБ. И това, което призоваваме е българските мюсюлмани да намерят сили, както намериха тогава, отново да се изправят срещу репресиите и заедно по някакъв начин да върнем справедливостта в българското общество. Благодаря. Дейли Политика представя редактиран отказ от публично изказване на Ивелин Михайлов, публикуван с информационна цел